Бреница е на около 90 км от Силистра. Сред около 300 жители на селото безработицата е правило, от което изключенията са рядкост. От цялото население на селото само 5 или 10 души сме на работа. Така че може да кажем, че почти 80-90% са безработни. Общината, мизерията, безработицата са шири. Особено Бреница е едно село, където младите хора, които работиха вънка, се върнаха. Тук те не са без работа. Сред тези, които се опитват да изкарат прехраната си по един или друг начин, е Ибрахим, на 28 години, с 2 деца. Миналата седмица отидох Слънчев бряг, работих 20 дена, ми остана 400 лева. И си ги исках, човека скочи да ме види. И си дойде вкъщи. Без пари се върнах. И така е. Тук изобщо няма работа. Като отиваме да работим, не търсим нещо държавна работа, пък частна работа и то с частниците, къде дават, къде не дават работата. Искам от кмета да речем. Дай 20 лева, дай 30 лева да отида да си прегледам детето. Според специалисти обаче, статистиката за безработните не отговаря на действителността. Безработицата по селата е просто смразяваща, докато по официални данни тя се води в Силистранско 13%. В селата е страшно много, там хората няма как да отидат в бюрото по труда, за да могат да се запишат и на практика не съществуват в тази статистика, остават извън нея и Бреница е само едно от десетките села в Крайдунавска Добруджа, където хората не виждат как ще изкарат прехраната си. За ТВ7 от Бреница, Любомир Добрев.